Какво? Къде си? Криси, пуканки. И Криси е най-накрая с женски дефолт. Само много си хареса. И аз искам едно Виктори с коронка. Но са... Миналата игра сигурно. Тук що си изядох микрофона. Кажи си го по-надалеч. За мен ли? Знам! Просто базикам. Hello. Hello! Още ли записваш? Браво. Някой, ако има минита, да ми каже. Аз нямам пистолет. Окей, би се с кирките. Магнето. Има тук магнето пауър. Дай ми един от зелена. Ети оръжие. Там има. Legendary chest. Златен. Кристи, ела тук, има по-бери Кристи. Къде си? Някъде стрелят. И тук при нас има един спокон. Мале, това беше pretty easy. Кристи, дай оръжието, което взел този. Защо? Дай го. Защото на мен ми трябва повече. Иначе оръжията няма. Има помпа, брат. Вземи помпа. Остави ми кил. Ще се опитам да не го взема, ще се опитам да го Аз го много. Взе втора помпа, дай ми втората помпа. Взех втора, добре, чакай. Окей. Е така е поче. Върни Имам ми ръкавици магнетопар. някакви. От мен са, върни ми ги. Не са хубави на мобайл. Казвам ти. Да? Не, 30 фрейма и с няколко изгорели пиксела. Аз ще си взема този за... Не го прави! Не го прави! Не го прави! Ще си взема снайпер от тук. Ето. Така. Стойте тук. Значи с Крис такова. Сега ще я наема. Някъде стрелят. Къде? Не знам. Не знам. Дай ми. Просто чувам изстрели. Никакви страни няма. Да, той просто тиха. В момента съм обърнат към себе. Гейткипър. Дропнах зелен комбат за си гейткипър. Ох, на мен ми се играе да се бия. Отивай. Да. Ело. KMPC-то ска... Няма.
Няма ли та ботка? Оръжието е твое. Токи е мой. Аз ги стрим снайпнах. Защо? Съм с помпа. Окей. Кой? Къде? Сигурно сте на ботката, бе. Абе, как да си пусна това за чуването на стъпки? Че ме ми е изключено, нямам такова. Okay. Аз имам доста. Какво? Някой се е качил в колата преди ботката се качи. Чакайте ме! Преди ботката се качи. Браво. Крис. Добре. Димитров излез от колата. Защото Хриси трябва ни по-голяма кола съм става. Добре, няма. Моля се да има някой човек. Бункер. Къде? Къде? О, този бункер наистина ще се отваря. Аре го изчакаме да се отвори. Тук да фарваме ключите. Бумбала! Кажа, че вчера на рождения ден на Емо пробвах за пръв път Кока-Кола. Има някаква по-голяма кола. Да, има. Елате! Вау, има голяма кола. Ни да влезнем! Сигурно на този край на след минута. Медалон. Има медалон до нас. Идвай. Идва медалон. Не виждаш ли на минимапа? Има медальон на минимапа. Той се насочва май за бункер. Аре да го направим засада. Добре. Оръжието е за мен. Ето го там на минимапа, аз тръгвам за него. Сега ще... Аз се изключи, защото ми ползва много! Крис, ти по-добре да не си тук, защото е... Да... За мен е оръжието. Нас малко да го снайпна. Аз се изключвам! Бункера се отваря. Чакай. Тук ги стрелям. Хриси! Хриси! О, не, написа май крашна играта. Не, Хриси крашна. Хриси крашна. Да, това беше.